Но съм зле, копеле. Хареса ли това е? Кое е цвет? Началото е? А началото е, а всичко е. А е ста? Е, е бил майката е, братле. И какво правим сега? Е, ще го измислим какво да правим. Е, дай свин първо, а? Е, нямаш проблеми, нали знаеш? Знам, знам, дай. Кефте ли се, бе? Life, motherfucker! Life на простака! Е, бах майката между краката! Дай майка ти почивка, а? Аре, чакай малко, какво направим нещо? Записваме или няма да записваме? Ами давай, давай. Както имаше един лав за враговете, качвам се нагоре и всички се пазете. Психопат пристига и тълпата пак изриква. Яки кучки около мен, ми с мокра риза. Харесвам яко, когато женски дупета пред мен. Харесват ме, защото хобле аз съм откачен. Стилът ми е такъв, какъвто аз кажа. Когато има шоу, путки гледам да намажа. Всички високо, вдигнете си ръцете. Когато ви погледна да ги видя и двете. Не мога на фри, това си го признавам. Но все пак да назад не оставям. Да, гледам злобно, чаре ми е такъв. Егото ми е такова, че искам само кръв. Само кръв на сената за всеки, който се изправи. Всеки, който е срещу мен с микрофона са ли гави. Там, дара, даун, даун. Копеле, къвто аз кажа. Няма да говоря, направо ще покажа. Курви, алкохол и леки наркотици. Всяка яка кучка е с големи цици. Психостил, да, това което правя. Да, мършо, да, пред тебе ще се славя. Словата ми пред тебе направо е ненормална. Извини ме, скъпо, целих дупката анална. Виждаш путките при мен, постоянно се въртят. Идват, скачат ми на гора, без да спрат. This is my ladies, this is my life. Хайде путко, хайде скача в моя парадайз. Много, много зле, много, много зле. Много, много зле, много, много зле. Много, много зле, много, много зле. Много, много зле, много, много, много зле. Много, много зле, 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 много, много, много зле. Ало, поста с тебе. Ало, стила на мира, записвай копеле. За много хора аз съм бил грешен, но стилът ми изглежда и смешен. Гангстерът от златен рок пристига, момчето от квартала хапа се надига. Къде се надигате? Стой тука. А, пикани се, отделно канепа е. А къв кинеф е, стига му удисва на главата, няма смисъл. Пускай в гащи и това е. Няма как пак да отиде при глупака. Лапай чурката, ма курва, не можеш да духаш. Отивай друга дека, са си да дугаш. Но сте била цялата работа. Направи ми свирка, искам те цялата. После ще направим една тройка. Аз крести и оная девойка. Защото с нощи я харесах на бара. Оная тъпа, курва заспала. Абе, айде махай се, че ми писна възпушен. Хуй, ба майката, какво ще стане, ма? Ба му, майката, разреш ли? Ай, човек, много зле работа стана, ай си ходим, а?